500 км мък за гати удоволствието. Слуховете за местността 90-те години е била използвана за адски много контрабанда. Полиметален слитък му е термина, с който се знае в археологията. Отново са сложните думи. Да, са сложните думи, да не прекаляваме. Ти даже не чуваш, а се смееш. Спри! Хуто е, че преди да умреш има къде да се удариш. Това, ако искате, го изтриете после, защото не е политкоректно.